празнуваме великденските празници и това са най-големите християнски празници, заедно с Коледа, разбира се. Някои казват, че Евангелията са разказ за страстната седмица и смъртта на Исус Христос с един дълъг увод, с едно дълго въведение. Всъщност, основната цел на цялото Евангелие е да ни разкаже това, което се случва на кръста. Всичко друго е едно предисловие. И когато четем Евангелията, ние виждаме, че нещата наистина изглеждат точно така. Всички събития, които се случват преди Страстната седмица, са описани в рамките на, да кажем, ако вземем Евангелието на Матей, до 21-та глава, в рамките на тези 20 глави. Това са 3 години и половина. А последните 3 дни, последната седмица и най-вече фокуса върху последните 3 дни, ни е разказан в тези няколко глави, цели няколко глави. Тоест, Евангелието отделя много, много, много внимание, поставя целия си фокус върху това, което се случва точно в тази последна седмица и на кръста, където Исус Христос умира за греховете на хората. И това, което виждаме в Евангелието на Матей, което разглеждаме така, части от него разглеждаме вече в продължение на цяла година, от септември насам, църковна година имам предвид, е, че колкото повече напредва разказа за Исус Христос, за чудесата, които той прави, проповедите, които изнася, и колкото повече наближаваме до тази последна седмица от неговия живот, напрежението става все по-голямо. Напрежението в отношенията му с фарисеи и книжници. Там конфликтите стават все по-задълбочени, все по-ожесточени. Конфликтите му с свещеническата класа по-нататък виждаме в следващите глави. Но виждаме и още нещо. Напрежението вътре в сред групата, която е около Исус Христос, също започва да расте. Исус Христос разказва на своите ученици: отивам към Йерусалим, там ще бъда предаден, ще бъда бит, разпънат на кръст и на третия ден ще възкръсна. Учениците нищо не разбират. Няколко пъти им го казват това нещо. Те нищо не разбират. Вместо това, те започват да спорят кой е по-велик. И започват да поставят на Исус Христос на няколко пъти въпроса за това кой е големият в Божието царство. Какво ще получим ние, като сме тръгнали да ти следваме? И текста, който ще разгледаме през следващите минути, е един от текстовете, които ни говорят точно за това. За пореден и последен път Исус казва: отивам към Йерусалим. И може да прочетем за това в Матей 20 глава, от 17 до 19 стих. Текста, в който Исус Христос казва на своите ученици, че вече тръгва към Йерусалим и там ще се случи онова, за което той вече е предупредил. Той казва така: ето, изкачвам се към Йерусалим и човешкият син ще бъде предаден на главните свещеници и книжниците, и те ще го осъдят на смърт и ще го предадат на езичниците, за да му се подиграят, и да го бият, и да го разпънат, и на третия ден ще бъде възкресен. Какво очаквате да си мислят учениците? Каква би трябвало да бъде реакцията на учениците, когато Исус Христос им казва всичко това? Ето, отивам към Йерусалим. Езичниците ще се поругаят, ще бъде предаден човешкия син, ще го бият, ще го разпънат на кръст. Ако ние сме там, какво бихме питали, как бихме се чувствали? Ама как, защо ще се случи това? Не може ли, Петър вече го е казал, не може ли да ни се случи? Какво ще стане с нас от тук нататък? Необходимо ли е това да се случи? Никакви такива въпроси. Учениците мълчат. Колко изобщо стига до тях от това, което Исус е казал, ние не знаем, но вместо интерес по този въпрос, тяхният интерес е друг, и ние виждаме това в следващите стихове. Ще спрем вниманието си на Матей 20 глава от 20 до 28 стих, където всъщност Исус Христос посреща един въпрос на учениците и една амбиция от тяхна страна. Последният начин. Нека да прочетем текста. Тогава майката на Заведеевите синове се приближи към него заедно с синовете си, кланяше му се и искаше нещо от него. А той каза: какво искаш? Каза му: заповядай тези мои двама сина да седнат до тебе в твоето царство. Единият от дясно, а другият от ляво.
А Исус отговори, не знаете какво искате? Можете ли да пиете чашата, която аз имам да пия, и да се кръстите с кръщението, с което аз се кръщавам? Казаха му, можем. Той им каза, моята чаша наистина ще пиете, и с кръщението, с което аз се кръщавам, ще се кръстите. Но да седнете отдясно и отляво на мен, не е мое право да реша. То ще се даде на онези, за които е било приготвено от моя отец. А десетимата, като чуха това, възнегодуваха против двамата братя. Но Исус ги повика и каза, вие знаете, че князете на народите господаруват на тях и големците им властват на тях. Но между вас няма да бъде така. Но който иска да стане големец между вас, ще ви бъде служител. И който иска да бъде пръв между вас, ще ви бъде слуга. Също както и човешкият син дойде, не дойде да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. Исус казва, аз стоим да умра. Учениците казват, кой ще бъде отляво и отдясно. Искаме тези две места. Заплюли сме си ги отдавна. Яков, Йоан и тяхната майка. Амбицията да бъдеш пръв. Всъщност, това е очудващо, че тази амбиция на учениците, тя се разпава всеки път, когато Исус Христос постави въпроса за страданията му, за жертвите, които той трябва да направи, за това, което е част от ученичеството. Те някак си като че ли подсъзнателно изтласкват темата за страданието и си мислят за друго. Защо? Защото Божието царство и човешката представа за него понякога са много различни. Ние хората трудно можем да разберем, да вникнем в идеите, ценностите, принципите на Божието царство. Ние влизаме в Божието царство с целия си човешки багаж, с всички желания, мечти, амбиции и се опитваме да ги по някакъв начин да ги проектираме върху Божието царство и да се представим, че Божието царство съществува заради това, за да удовлетвори тези наши амбиции, желания, стремежи. И историята, която е записана тук, можем да я разделим на две части. И в двете части има два глагола, които са важни. Единият е искам, другият е знам. Искаш и нещо. Какво искаш? Ами да седнат тези мои двама сина, единият от дясно, другият от ляво. Исус казва, не знаете какво искате. И в следващата част, тези глаголи ги откриваме в 20, 21, 22 стих. Следващата част, пък виждаме отново тези два глагола. Исус им казва, вие знаете, че началниците на народите управляват над тях. Но между вас няма да бъде така. Който иска, отново имаме глагола, искам да бъде пръв, той ще ви бъде слуга. Хубаво ли е да искаш да бъдеш някой пръв, да бъдеш лидер? Хубаво или лошо е? Не е лошо. Хубаво е. Исус каза, който иска, няма проблеми да искаш. Въпросът е да осъзнаваш какво означава това. Тук амбицията за първенство, за лидерство, за водачество не е поставена в негативна светлина. Поставена в негативна светлина е поставено невежеството по отношение на тази амбиция. Няма нищо лошо да искаш. Църквата има нужда от лидери. Църквата има нужда от хора, които да служат в нея. Когато обаче човек влезе в служене с това погрешно човешко разбиране, той може да нанесе такива поражения, такива щети на църквата като общност, че тя вече няма да прилича на Божието царство. Ще прилича на всичко друго, но не и на Божието царство. Така че искам през следващите минути да разгледаме две представи за духовното водачество, за служението, за духовното лидерство. Едната е неправилната представа, човешката представа. Другата е, разбира се, правилната, божествената представа, която Исус Христос представя на своите ученици. И така, първо, чисто човешката, неправилна, непросветена представа за водачество. 20 стих, майката на Яков и Йоан се приближава с респект, кланя му се и иска нещо. Исус си казва, какво искаш? И тя си казва желанието. Искам тези, заповядай, тези двама мои сина да седнат до тебе в твоето царство, единият от дясно, другият от ляво. В Евангелието на Марко тази ситуация ви изглежда комична, нали? Някак си. Майката отива, кланя се и казва, имам едно огромно желание.
Знам, че ти можеш да го изпълниш. Заповядай. В Евангелието на Марко ситуацията е още по-комична. Там се казва, в момент само да ви кажа, в Марко 10 глава 35 стих, че те отиват при него и му казват, нека да го прочита. Марко 10 глава 35 стих. Казват му така. Тогава при него се приближиха Яков и Йоан, тук е пропусната майката, макар че в Матей се казва, че тя има водеща роля, и му казаха, учителю, желаем да направиш за нас каквото и да поискаме от тебе. Отиват и казват, ще искаме нещо от тебе, но преди да ти кажем какво, кажи ни, че ще го изпълниш. Децата така правят, нали? Отиват и, тате, обещай ми, че ще изпълниш това, което искам. И бащата казва, добре, първо ми кажи какво искаш. Не, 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 първо ще ми обещаеш, че го изпълниш. И те правят точно това, учениците. Каквото и да поискаме, кажи ни, че ще го изпълниш. Изпълнява ли Исус всичко, което му поискаме? Добре, че не го изпълнява. Добре, че не изпълнява всичко, което му поискаме. Ние искаме всяка молитва да получава отговор, но той е мъдър и знае кое ще е добро за нас и кое няма да е добро. Майката казва, искам. Коя майка не иска да види децата си реализирани? Коя майка не иска да види, че децата ѝ успяват по някакъв начин? И тук има, ако погледнем целият контекст на историята, ще видим, че всъщност има едно нарастване на желанието да бъдеш нещо повече и повече и повече. Учениците питат в един момент, скоро разглеждахме този текст, добре, ние изоставихме всичко, ще има ли нещо за нас? Исус им каза, спокойно, всичко е уредено. Имате 12 престола за вас са. И освен това къщи, лузя, богатство, каквото искате, семейства в изобилие, това ще получите. Окей, въпросът е уреден. Добре, 12 души, 12 престола, всичко е наред. Само, че Исус е в центъра, 6 от едната страна, 6 от другата, а кой ще бъде най-близо? Отляво и отдясно. И този въпрос изобщо не е бил така без значение. В едно царство, тези, които са стояли служители, царските служители, които са стояли отляво и отдясно на царя, са били хората с най-голяма власт. Сивите кардинали понякога, нали? Тези, които дават съвети на царя, царя с тях обсъжда всичко, което ще реши, всяко едно решение. Той се доверява и той им дава голяма власт. Те могат да правят, нали, каквото си искат с неговото разрешение. И вече 12 престола не са достатъчни. Важно е кой ще бъде отляво, кой ще бъде отдясно. Аз си представям, че Исус Христос казва, няма проблеми, вие ги взимате. Сега двамата няма ли да се карат кой ще бъде отляво и кой е отдясно? Защото отдясно е по, нали, по-близо, който е отдясно, от дясната страна. Но ето го това желание. И тук стигаме до това чисто човешко неправилно разбиране за духовното водачество. То е свързано с няколко неща. Аз искам да разгледам две от тях. Първо, преследването на лични интереси. Няма спор, че Яков, Йоан и майката отиват при Исус, водени от чисто лични интереси. Божието царство е нещо велико, нещо огромно, нещо невероятно. Исус казва, че идва и създава ново царство, нов строй, нови отношения. Ще примахне греха, Библията казва, ще примахне смъртта, ще примахне страданията. Всичко това е нещо, което ще се случи. И те вярват. И сега изведнъж цялото това велико, грандиозно, невероятно нещо е подчинено на какво? На някакви дребни, лични, човешки интереси. Ако ще бъда част от това царство, защо да не се възползвам колкото се може повече да сведеш Божието царство до своите лични интереси? Как аз мога да се възползвам от Божието царство в личен план? Исус им говори за нещо невероятно. Те обаче казват, окей, аз ще бъда там, ще го имам. Но аз съм важният. Аз съм центърът на всичко. Какво ще получа аз от всичко това? Добре, Петър, Филип, Тома, Андрей и Петър са братя. Те нямат ли майки? Техните майки не искат ли да ги видят също най-близо, застанали там до
Исус Христос. Те самите не биха ли желали да бъдат на тези позиции? Със сигурност и тяхната реакция го показва. Вижте 24 стих. Се казва: а десетимата, като чуха това, възнегодуваха против двамата братя. Това негодуване е израз на какво? Окей, ще кажем, на чувство за справедливост. Нали? Как може? Откъде на къде? Те ще се опитват да се докопат до тези места. Но тогава, когато едно негодуване е силно, остро, зад него стои много често същото, срещу което ние негодуваме. Помислете си, понякога караме колата и някой ни вземе предимството. И ние започваме мощно да негодуваме. Защото ние не сме успяли да се промъкнем, да кажем. Или пък виждаме, че някой човек използва така нечестни методи, за да спечели пари, алчене и наистина спечелва и е богат и ние остро негодуваме. Ами, окей, това е чувството за справедливост. Но ако ние не бихме искали да бъдем на неговото място, може би няма да бъдем чак толкова агресивни в недоволството си. В случая, десетимата със сигурност се чувстват предсакани от Яков и Йоан. Те са си мислили за тези две места. Така че тази нагласа, личният интерес от Божието царство, тя не се ограничава само до Яков и Йоан. Тя е нещо универсално. Тази остра реакция на възмущение, този начин на мислене: добре, аз съм част от нещо много велико, но каква е моята лична полза? Исус им е казал: имаш лична полза. Да, обаче не ти е достатъчно. Искаш и повече, и повече, и повече. Този тип нагласа може да има различни прояви в живота на църквата, в нашето отношение към църквата, към Божието царство, от което сме част. Например, някои може да виждат възможност да се изявят, тъй като няма друга сфера на изява, на работата, скучна работа, там нямам възможност да раста, кариера, в училището, в университета, никой не съм. И в един момент църквата се оказва едно място, в което аз мога да се изявя, да правя нещо, да ме забележат, хората да ме харесват. Разбира се, църквата е място за служене. Аз знам, че когато говоря по тази тема, мога да блокирам желанието на някой да служи. Напротив, църквата е място за служение. Тук трябва да се служи. Тук трябва да има желание да правим нещо, да бъдем активни. Въпросът е обаче какви са ни мотивите. Това е много важно. Когато смесим личните интереси с духовното служене, тогава то вече се опорочава. Когато го правя, за да получа аз внимание или лично удовлетворение, което не мога да получа някъде другаде, в смисъл внимание, респект и така нататък. Тогава вече това са лични интереси. Или пък някои виждат възможност да реализират идеите си. Не могат да ги реализират никъде другаде и си казват: ето, църквата е идеалното място. Пак ще кажа, църквата е място за креативност. Тук трябва да дойдеш и да имаш идеи, да даваш идеи, да реализираш идеи. Всичко това е много хубаво. Но какво ще стане, ако твоите идеи не се осъществят? Някой ги отхвърли. Или се окаже, че те не са нужни. Имало е хора, които идват и казват, дори от други църкви, идват и казват: искам да дойда в вашата църква, обаче имам такива и такива идеи. И казвам: добре, ама ние нямаме нужда от това нещо. Е, добре, тогава няма да идвам. Окей, може да бъдеш полезен и с нещо друго на църквата. Когато твоите идеи са отхвърлени, ти си засегнат от това, това означава, че може би не търсиш Божието царство, ами удовлетворяване на личните интереси. Има и други случаи. Има хора, които са професионалисти в дадена област и очакват в църквата да бъдат почитани като професионалисти и да вземат някаква позиция заради това, че са професионалисти. Да, обаче може да има други причини, поради които те да не са подходящи за духовно водачество, духовно лидерство. И тогава те се сърдят: аз съм велик професионалист, всички ми обичат, всички ми уважават, само вие тук не ме оценявате и така нататък. Може да има пък и другото. Посредствени личности, които са по някакъв начин застанали на ръководещи позиции в църквата
и други хора, които са способни и достатъчно духовни личности, но не им се позволява да служат. Може да има най-различни форми тази амбиция, желание да удовлетвориш своите лични интереси. Случвало се понякога да се саботира дейност. Църквата прави нещо, само че на мен не ми харесва, защото аз не съм в центъра на вниманието на тази дейност. И тогава обръщам гръб първо на дейността, след това започвам умишлено да преча да се осъществи тази дейност. Всичко това показва наличието на търсенето на лична изгода от Божието царство. Божието царство за лична употреба. Последиците какви са? Ами последиците са тези, които виждаме тук, само в зародиш, защото Исус Христос потушава. Десетимата започват да негодуват. И започват напрежение, недоволство, клюки, клевети, негативизъм, интриги, настройване, противопоставяне, конфликти. Когато дадем място в църквата на тази нагласа, тогава всичко това става част от атмосферата. Не може да се работи нормално и църквата вече не е Божието царство. Може да има и още по-тежки последици. На институционално ниво. Когато в една църква повечето хора, които са част от ръководството на тази църква, повече са заинтересувани от личните си цели и интереси. Тогава много трудно е да реформираш, да промениш нещо в тази църква. Що мислите, че не може да се промени една съдебна система? Или една здравна система? Или една образователна система? Ами защото хората, които са част от тази система, преследват своите лични интереси. И тръгнеш ли да пипаш нещо, ти срещаш много сериозна съпротива. Не е невъзможно това да се случи и в църквата. Църквите в продължение на векове са се институционализирали. Някои църкви са се превърнали точно в това. В една тежка институция, в която хората отиват, вземат определена позиция и не се интересуват от Божието царство, интересуват се от това, което те могат да получат. Това вече е една промяна на ДНК-то на тази организация, която е божествена, духовна. Разбира се, ние може да имаме оправдание. Яков и Йоан сигурно са имали своето оправдание. Ами, все пак на тези две места трябва да застанат достойни личности. Представете си, ако застане Юда. Този човек е нечестен. Той ще започне да краде. Ако застане Петър, той е неуравновесен, избухлив, нервен. Този човек ще обърка тотално нещата. Ами ако застане Филип, Филип е либерал. Той комуникира с гърците. Той ще ни вкара в някакъв съюз, който е лош за църквата. Или пък представете си, че е Тома. Той вярва ли изобщо, Тома? Той е от невярващите. Кой е най-подходящ? Ами аз и ти, братко. И майката стои отзад и казва, да, вие сте най-подходящите. И ето ги там при Исус Христос, за да вземат най-подходящото място. Исус им казва, вие не разбирате. 22 стих. Исус отговори, не знаете какво искате. Можете ли да пиете чашата, която аз имам, да пие и да се кръстите с кръщението, с което аз се кръщавам? И аз се представям, когато Исус ги пита, те се чудят, можем ли? Обръщат се към майка им и майка им казва, можете, можете. И те казват, можем. И Исус им казва, да, наистина, можете. Ще пиете чашата, с която аз пия. Тоест, ще минете през цялото страдание, през което и аз минавам. Щом искате да бъдете духовни лидери, тогава ще минете през всичко това. Да, това е част от духовното водачество. Но да застанете отляво и отдясно не е мое. Да, ще минете, обаче не ви го обещавам. Това е нещо, което Бог решава. Исус изобщо не навлиза в подробности. Как става? Какво е в Божието царство? Има ли ляво, дясно? Защото те не могат да го схванат. Това е друга реалност. Те се боричкат още за едни такива дребни интереси. Как ще схванат цялото величие на Божието царство? Той им казва, това не е мое да дам. Обаче това, което е мое да дам, ви го давам. Кое е то? Ще страдате. Ще пиете чашата. Ще се кръстите с кръщението, с което и аз се кръщавам. И ще бъдете водачи, ще бъдете духовни лидери. Обикновено, нали, хората, ние гледаме външното, блясъка. Примерно, ако мислим за известни личности, велики личности, спортисти, актьори, музиканти,
политици, писатели и така нататък. Мислим си за славата, за популярността, за влиянието, което тези хора имат. Обаче не виждаме другото, което е отзад. И това е тежкият труд, голямото напрежение, в което живеят тези хора. Понякога, ако става въпрос за творческа работа, мозъка им се пържи от креативна дейност. И всичко това е един огромен стрес, който е цената да бъдеш такъв човек. Само, че ние виждаме другото, само лесното. В духовното лидерство може да е по същия начин. Ми там има отстояване на принципи, има блъсък на идеи, има понякога жестоко противопоставяне и отвътре, и отвън, на което трябва да си способен да издържиш. И апостолите го виждат това в ранната църква. Не е лесно. Ранната църква и отвън. Първо отвън, много мощно, мощна съпротива, после отвътре, разделения, конфликти, които трябва да бъдат овладявани. Хората, които търсят само блясъка, и когато започне цялото това напрежение, те си казват, това не е за мен. Исус казва обаче, това е част от духовното водачество. И тук стигаме до второто разбиране за духовното водачество. Говорим за духовното лидерство, духовното водачество, защото то е важно за всички нас. Всички ние сме такива в една или друга степен. Не само пастора, старейшини, ръководители на отдели в църквата, хора, които ръководят някаква дейност, екип. А те са нашите модели. И както Исус е модел на лидерите, така лидерите би трябвало да са модели на всички останали. Те са нашите модели, чийто пример трябва да следваме. И Исус казва, ето кой е правилният начин. От 25 до 27 стих Исус ги повика и им каза, вие знаете, че князете на народите господаруват над тях и големците им властват над тях. Отново този глагол знаете. Преди това казва, о, вие изобщо не знаете какво искате. Сега им казва, може би вие смесвате нещата. Може би вие си мислите, че да бъдеш лидер в Божието царство, това е същото като да бъдеш лидер в политиката, в светската власт, изобщо в светската сфера. Сега забравете цялото това нещо. Ако знаете как господаруват и управляват, забравете го. Няма нищо общо. Много различно е всичко това. Лошо ли е да се управлява с власт? Не е лошо. Ако ти си министър-председател, трябва да упражняваш своята власт, нали? Ако ти си кмет, трябва да упражняваш власт, да издаваш заповеди, да издаваш забрани, да следваш за строгото спазване на заповедите и забраните, да уволняваш хора, които са нарушили. Изобщо трябва да упражняваш своята власт. И това е нещо нормално. Исус обаче казва, тук нещата стоят по друг начин. В Божието царство нещата са по-различни. Тук не говорим за някаква абсолютна власт, която ти притежаваш. Тук не говорим за някакво подчинение от страна на другите, на които ти издаваш заповеди и те ти се подчиняват. Във всяка една друга сфера от живота, може би да си първи, означава точно това. И властта много се осажда. Толкова се осажда, че когато една партия на власт, тя се опитва да окупира всички власти. Защото с властта идват и пари, и влияние, и така нататък, и така нататък. Но Исус казва, тук нещата са други. Ето какви са. Две неща характеризират духовното водачество. Първото е смирението. Исус казва така, но между вас няма да бъде така. Но който иска да стане големец между вас, ще ви бъде служител. И който иска да бъде пръв между вас, ще ви бъде слуга. Също както и човешкият син не дойде да му служат, но да служи и да даде живота си в откуп за мнозина. Този текст в Евангелието на Лука е поставен в контекста на Господната вечеря. Вижте Лука, 22 глава, 27 стих. Лука, 22 глава, 27 стих. Тук се описва точно Господната вечеря и Исус казва така, защото кой е по-голям, този, който седи на трапезата или този, който слугува? Не е ли този, който седи на трапезата? Но аз съм сред вас като онзи, който слугува. Смирението. Исус по време на Господната вечеря демонстрира невероятно смирение, което продължава да бъде пример за нас. Мощен пример
мощно въздействие върху учениците, които са били свидетели на това, но мощен пример и свидетелство и за нас. Да си водач означава да си смирен. И това е едно от най-трудните неща. За всеки един от нас. Може би за някой е по-лесно, но за останалите ни е трудно. Но не можеш да бъдеш водач без да бъдеш смирен. Един автор, християнски и водач, казва така. В един определен момент той казва, бях поканен да взема позиция в религиозна институция. И това беше висока позиция. И моето его се почувства поласкано. Аз се почувствах поласкан. Почувствах гордост и тогава си казах, не, не, няма да приема, защото това е голямо изкушение за мен. Няма да приема тази позиция. Тогава казва, той чух Бог да ми говори. Аз не те каня да се изкачиш. Аз те каня да слезеш. Защото в Божието царство заемането на първо място не е изкачване. То е слизане. Това означава да можеш да се смириш и да служиш, както след малко ще видим. Смирението за гърците е била най-нисшата добродетел. Добродетел, но не най-висшата. Нали, по-висши са били гордостта, смелостта, мъдростта и още няколко добродетели, които са били ключови в гръцката етика. А смирението е било едно от най-нисшите ценности, една от най-нисшите. Ницше е презирал смирението. Той е смятал, че това е най-големият порок. И точно обратното, волята за слава, за сила, за власт, волята за власт е една от висшите добродетели. Исус обаче тук представя смирението като най-голямата сила. Защото какво означава да си смирен? Това не означава да си кажеш, кой съм аз? Аз съм нищожество, аз съм никой. Исус не го прави. Той казва, аз съм някой. Аз съм Бог. Аз съм Господ. Аз съм учител. Няма някой, който да е над мен. Но аз съм тука, за да ви служа. Смирението означава, аз не съм под тебе, защото съм никой. Въпреки, че съм някой, аз съм готов да застана под теб и да те издигна. Да поставя теб във фокуса, а не себе си в фокуса. Може да си смириш само ако знаеш, че си нещо, че си някой. Точно обратното става. Тогава, когато подсъзнателно си мислим, че сме никой, ние се стремим да се издигнем, да засенчим другите, да заемем целият фокус, цялото внимание да бъде насочено към нас. Тогава, когато човек знае, че е ценен, че е обичан, че е значим в Божиите очи, тогава той може да се смири и да издигне другите. Идеята за смиреното лидерство през 70-80 години навлиза в бизнеса на миналия век. 70-80 години на миналия век навлиза в бизнес литературата и първо Робърт Гринлиф пише една книга, която е точно служещото лидерство. The Servant Leadership. И той там е вдъхновен от примера на Исус Христос, но книгата е посветена на бизнес в водачеството. Малко по-късно и други автори пишат, и аз съм споменавал Джим Колинс, който прави едно голямо проучване сред фирмите, кои са велики и кои са добри, и защо великите са велики, а добрите не могат да станат велики. Той прави различни проучвания, представя резултатите си и по време на една лекция един от студентите му казва, окей, ние разбираме защо великите са велики, но кое е най-важното, най-ключовия фактор за да станат те велики? И има ли някакъв шанс една добра организация да се превърне в велика? Това е предмет на следващото проучване, което той прави и пише следващата книга «Пътят към величието» и най-голямото откритие в тази книга, знаете ли кое е? Разбирането за типа лидер. Той говори за 5 нива на лидерство. Лидера от 5-то, сега няма да използвам може би точната дума, ниво или степен, е лидерът, който освен, че има всички останали качества, които са необходими,
има и велико смирение. Той казва, навсякъде, където имаше организация, която е успешна, откривахме лидери, които са смирени. Едно качество, което е за Божието царство, но едно качество, което може да направи една човешка организация велика, една бизнес организация велика, една политическа сила велика, смирението. Защото, както казва един друг автор, омръзнало ми е да слушам за служещото лидерство, защото няма друг тип лидерство. Не виждам изобщо възможността да съществува някакъв друг тип. Смирението, част от лидерството. И второто нещо, което е част от духовното водачество, първото смирението, второто служене. Исус казва служене, служене. Исус казва така, между вас няма да бъде така. Който иска да стане големец между вас, ще ви бъде служител, и който иска да бъде пръв между вас, ще ви бъде слуга. Също както и човешкият син не дойде да му служат, но да служи и да даде живота си в откуп за мнозина. Ето това е огромната разлика между чисто човешкото разбиране за лидерството, за водачество, духовно водачество и божественото. Ние хората сме склонни да фокусираме вниманието към себе си и да получим служението на другите. Другите да служат за нашето издигане. Духовният лидер прави друго. Той служи, за да може другите да бъдат издигнати. Въпросът не е, я да видя сега как може да ми бъдете от полза. Въпросът е, как аз мога да ти бъда от полза. Нали знаете, има хора, които като ви видят и си казват, абе, гледам те и се чудя за какво може да ми, с какво може да ми помогнеш. Обаче, ако ти му кажеш, я да видим ти с какво може да ми помогнеш, няма го. Духовният водач казва, я да видя с какво аз бих могъл да ти помогна. Или идвам на църква, не за да бъда обслужен по най-добрият начин, а за да мога да помогна църквата да бъде едно по-добро място. Това означава много неща, ето някои от тях. Това означава да ценим другите, да ги смятаме за значими. Това е част от смирението. Да спрем да мислим само за своята значимост и да започнем да мислим за ценността, стойността на другия. И тъй като те са значими, те заслужават да им служа. Второ, това означава да ни предсмятаме помощта, услугите, подкрепата, която даваме на другите. И да не очакваме да ни бъде върната. Тук идеята не е, аз ти давам и ти ми даваш. Не, да служиш означава готов, да си готов да дадеш, без да очакваш, че може по някакъв начин това да бъде осребрено. После да ти бъде върнато. Не всеки ще оцени служението ти. Има хора, които казват, направих толкова много за еди кой си и абсолютна неблагодарност. Така е. Понякога ще се сблъскаме с неблагодарност. Някои хора ще се опитат да обезсмислят нашето служение. И въпреки това, продължавай да служиш. Това означава не да завиждаме на дарбите, способностите на другите, на възможностите, които те имат, ами да им помагаме да ги развият и да ги осъществят. Всъщност, духовното лидерство е посветено на израстването на хората, а не просто на въвличането им в някаква дейност, на използването им за каузата. Едно е да организираш дадена дейност и да включиш силите на хората. Друго е да мислиш за това как те могат да се развият в личен план, в дарбите, които имат в църквата, в професионален план. Това е служещото лидерство. Исус казва, аз дойдох не да ми бъде служено на мен, а да служа. И по-нататък Павел казва, че Бог даде в църквата едни да бъдат, и той изборява различни дарби, пророци, пастори, евангелизатори и така нататък, с цел екипирането на светиите, за да може църквата да бъде подготвена за да служи. Само с една такава нагласа и отношение църквата може да бъде част от Божието царство и то да напредва тук на тази земя. Как гледаме на Божието царство? Като на нещо за лична употреба, идвам, взимам си това, което ми трябва, възползвам си от предимствата на царството, превръщам го в място, в което мога да изтъкна значимостта си, или като на нещо толкова велико, че аз съм готов да загърбя своите лични интереси и да бъда част от него. Майката на Яков и Йоан
отива при Исус Христос и иска единия да седне отдясно, другият отляво. И знаете ли, в Евангелието на Матей единственият паралел на този текст, знаете ли къде е? Единият отляво, другият отдясно. Единият отдясно, другото отляво. Моля? Разбойниците на кръста. Това не е трон, това е кръст. Исус е там, на кръста, макар че отгоре пише, този е юдейския цар, царят, стои на кръста. И отляво и отдясно, само че там не са неговите ученици, тъй като те не могат да вземат участие в това, в тази жертва, в това велико страдание. Отляво и отдясно има двама престъпника. Той е там като част от престъпния свят. Той е осъден на смърт като престъпник. Но това е един мощ пример за смирение. Павел казва, че той се смири и се смири даже до смърт на кръст. Царят стои там. И въпреки, че докато са още тук с Исус Христос, учениците не са способни да разбират какво е това Божието царство, какви са тези ценности, тези възвишени идеали, малко по малко започват да разбират. И дори веднага след смъртта на Исус Христос и възкресението, те все още не са били напълно способни да разбират. Петър, когато в Евангелието на Йоан Исус разговаря с него и му казва, обичаш ли ме, обичаш ли ме три пъти, Петър казва, знаеш, че ти обичам, просълзява се. И когато Исус му казва, паси агънцата ми и му казва, какво ще се случи с него от тук нататък, Петър продължава да е любопитен ми, какво ще стане с останалите. Например, какво ще стане с Йоан? Исус му казва, бе, какво те интересува? Ти върви след мене. Отново, все още, този личен интерес, който се проявява в, може би, лека завист, любопитство, съмнение някакви или сравняване с другите, все още съществуват. Но малко по малко, когато навлизат вече в лидерството на църквата, учениците се учат. И Яков е първият мъченик за вярата, нали? 12 глава на Деяния на апостолите, Яков е съсечен. Йоан, последният мъченик, има някаква ирония в това, нали? Исус казва, ще пиете чашата и ще се кръстите с кръщението. И наистина, Яков е първият мъченик. Йоан е последният мъченик. Години, години на заточение на остров Патмос. Моля? И най-накрая умира като най-възрастният от учениците, но в страдания. Научили са се да водят. След като са се научили какво? Да страдат, да бъдат смирени и да си служат един на друг. Готови ли сме да служим? Не знам дали сме готови. Мисля, че не сме готови. Но със сигурност Бог ни подготвя. И това, което може да ни подготви, е неговият невероятен пример. Кръста. Човешкият син не дойде да му служат, а да служи и да даде живота си в откуп за мнозина. Нищо друго не може да сломи някакси нашата гордост, нашето его. Освен примера на Исус Христос. Нищо друго не може да ни смири и да ни мотивира да служим. Защото винаги ще има една задна мисъл. Ей, добре, като го правя това какво. Но когато гледаме на този невероятен идеал, малко по малко си учим. И това е духът и нагласата, които би трябвало да носят и тези празници, които празнуваме покрай Великден. Няма друго нещо, което може да вдъхнови християнското служение, християнската любов, християнската саможертва, освен примера на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Така че нека да гледаме към тази жертва, към този невероятен пример и да се вдъхновяваме и Бог да прави от всеки един от нас по-добри служители. Да искаш да бъдеш духовен водач е нещо прекрасно, но да знаеш какво означава това е още по-добре. Исус ни учи. Бог да ни благослови. Амин.